Красов. Ви първи, моля. Има чучук, тук си Ето се ли бягат? Бягат към портала и ще дадат. Овърчарват. Без глупости да говорите. Ако можете по-напред да дойдете малко, да не сме в тясното отзад, тук има достатъчно ширина. Да ги бейтваме ние. Има дагери. Дагери имат, one-handed. Дуал дагер имат. Андрей, лика в тайм е хилъра. Ще насъбира. А не. Кой ще ни събира? Събрай, давай! О! Не, то ги разбута, да. Той... Пирсвам всичко. Пирсвай се! Ох, какво е им лепна. Гоня тот. Че е кучи. Аз продължавам напред да ги фана от другата страна. Това ли събират за? Ще убивам то. Те са кучи, момчета. Ние нямаме место за лут, оставете само кенанката и Аз имам, не съм взел нищо. Но тук имам место, не случайно съм селен. Това ще трябва да делим и първия бой, това не е че. Нищо ли, няма значение. Нека да се. Требаха ви. Вазахме! Аз па нямам место вече. Ужас. Казвам, че нямаме още. Поне този първия бой беше най-ефтиния за днес. Той е от тия, дет прави чест Това от е тия. ПВ-то е това. Аре, нищо го е. Битко ти си. Това е танк Гучи танки. Гучи танки, да. Да свали го, да, давай. Да, спокойно. Фани ти го, да. Чакай да ми зарадат кил. Той битко не издържа обаче. Спокойно, пирсна ти, ето да го. Надуса. Пърджвам го. Ма да, То се връща ли, бе? Други че е сега. Сега ще дойдат и от другите. Къде е другите? Няма другите. Те ни бяха дете. Не, други са. Тия са тия дет Тия са правят по- чест. О, фула. Тост къде има такива работи, И от те си- златния чест ги биеха. Добре, значи, дайте са искате друга ли да ги група. разгледаме? Копрати ли? Ма те са умрели Той според вече мен. убихме танка. Това дума. Сега ще бягат. Точно, дайте ги фаним. Болткастера се тръгна. Те Абе. са набили ръто според мен. Вие всичко ли сте се